Здравейте, добре дошли във втори епизод на подкаста "Учениците говорят". Днес на гости ни е госпожа Невена Костова. Сега ще й дам думата и тя да се представи. Здравейте на всички! Казвам се Невена Костова и съм от Провадия и съм учител по български език и литература в прогимназиален етап в средно училище Христо Ботев, село Ветрен. Сега ще ви задам няколко въпроси, които се отнасят за 3 март, за Васил Левски. И започвам с първия въпрос. Защо избрахте точно тази професия и тези предмети? Аз още от дете детската ми мечта е била винаги да стана учителка и дори в ученическите години това са били двата предмета, които наистина са били страшно интересни. И след като завърших средното си образование, бях наясно с тази мисъл, че съм се насочила към тази професия. Радвам се, че съм си я завършила, че съм си избрала. Имам възможност всеки един ден да работя с млади хора, да научавам нови неща, както и те да научават. Следващия въпрос е: какво ви идва първо на ум, когато чуете името Васил Левски? Когато чуя името Васил Левски, първото нещо, с което го свързвам, е именно с неговите думи: ако печеля, печеля за цял народ, ако губя, губя само мене си. Той в нашата история е един виден идеолог. Казва ни какво означава да имаме национално самосъзнание. Мислите ли, че е било възможно да се освободи по-рано България? Може би е било възможно да се освободи по-рано, но в историята имаме... Може би е било възможно България да бъде освободена по-рано, но има редица предпоставки, които са попречили. Една от тези предпоставки е великите сили, които са имали огромно влияние върху нашата държава. Втората от тези предпоставки е, че българите не са били до такава степен обединени, не всички са знаели точно идеята. Не е имал Левски, ако не е бил заловен толкова рано, може би е щял да може да обиколи много повече места и много повече хора да запознае именно с точно тази идея. И още една от предпоставките, заради която е можело да се освободи България по-рано, е това, че не е добрата организация за толкова масово участие на народа в априлското въстание, защото той е успял да даде голям отзвук в Европа, но не е достатъчно други народи. Следващия въпрос е: ако не се бяха родили Левски, Ботев и останалите борци, какво ще да е сега? И може би ще да се състоянието по-късно, нямаше да имаме такава национална идентичност, която имаме в момента. Не се знае културата, езикът, как щяха да се развият в това време. Следващия въпрос е: какво мислите, 5 века сме били под османско иго или под османско съжителство? Това е въпрос на много исторически дебати, точно какво е било, дали е било. Защото като цяло терминът иго означава това да има постоянно робство, постоянно насилие, да имат хората да плащат различни данъци. Турците са вярвали, че ние сме рая и сме хора, които не спазваме тяхната вяра, тяхната религия, техните традиции. И наистина са показвали страшно насилие върху българският народ. Като терминът съжителство означава да живеят няколко народа в рамките на една определена държава за едно определено време и да имат да си разменят своята култура и своите ценности. Но за мен категорично си е било иго, защото просто българите са понесли толкова много тежки последици. Ние виждаме къде са били посичани, убивани, само и само защото те не са спазвали тези правила. Следващия въпрос: защо според вас честваме официално само Левски и Ботев, а не отделяме внимание на другите борци? Защото те двамата са едни от най-видните, имат си отделни дати, на които си ги честваме. Левски е революционер, идеолог, който е допринесъл страшно много за именно тази национална свобода, а Ботев и умеел да работи много добре с писмото и с пушката. И е успял да бъде наистина идеолог и да ни заражда нашия патриотичен дух. Също така ние почитаме и другите борци за свобода, защото без тях няма как да се били само те двамата. Но просто те са били едни от главните, които са успели да зародят това нещо в българския дух, в българин. Според вас, защо е важно да говорим за личности като Левски, за събития като освобождението на България? Мислите ли, че трябва да го правим по-често? Да, трябва да се прави по-често, защото по
този начин малко или много българите започват да губят своята национална идентичност за това, което именно те са се борили. Да успеят целият народ да бъде единен, да успеят да постигат това, което искат. Ако имахте възможност да се върнете назад във времето, в кой момент от историята бихте искала да се върнете? Аз бих искала да се върна в момент, в който наистина е важен и значим. Един от тези моменти, който на мен ме е направил най-силно впечатление, това е събранието в Оборище, което се случва между 14 и 16 1876. И това да се види как много революционери са се събрали на едно място и вземат най-тежкото решение дали да се случи априлското въстание, кога, къде и как да започне. И това да видя как Георги Бенковски е успял да убеди толкова много хора да се включат в една борба, въпреки че те всички са знаели, че може да не оцелият след. Коя книга бихте препоръчали да прочитат нашите зрители? Най-емблематичната книга в нашата литература, която се казва какво е било състоянието и времето, как са живяли хората. Това е именно Потилото на Иван Вазов, защото е още повече. Това е първият български роман, който е написан преди и по време на освобождението и ни показва наистина най-точната картина. Други свързани картини с българската история са Тютюн, Железният светилник, записки по българските които също са много интересни. Всяка една си разказва за различни събития именно от този период. Преди следващия въпрос, само ще ви попитам дали гледате исторически филми. Да. Според вас, кой филм пресъздава най-добре историята ни? Най-емблематичният филм в киното, който аз съм гледала, това е Времеразделно. Това е наистина доста силен, емблематичен филм. Наистина показващ ни какво е било, как са се отнасяли с българският народ и тези, които не са искали да приемат ислямската вяра. Самия драматизъм, самата игра на участниците, самите картини от Родопите просто ни създават ни показват по един прекрасен начин и доста груб за това какво се е случва в действителност. Следващия въпрос, ако имате възможност да се срещнете с Васил Левски, какъв въпрос бихте му задали? Срещата ми с Васил Левски е била много интересна, много емоционална и наистина запомняща се. Като цяло искам да му задам 3 въпроса. Първият е как е намирал сили да продължи да се бори за това нещо, като се е знаело, че той няма да го види. Вторият ми въпрос към него би бил кой е бил най-големият му враг, най-голямата трудност. Да се бие с противника или да се помъчи да убеди толкова много народ в името на тази кауза. Третият ми въпрос би бил как се представя той свободна България. Поред вас как биха реагирали борците за свобода, ако дойдат в днешно време и видят какво е положението с държавата и народът ни? Биха изпитали смесени чувства. Разочарование от това, че сме загубили много от моралните ценности и нравствените ценности, които те са се опитали да постигнат. Разочарование от това, че вече хората не обръщат такова внимание на историята, не се задълбочават в това да разберат какво се е случило, как са се случили нещата, но и биха били горди, защото вече най-накрая България е свободна, България е независима, образованието е достъпно за всеки един и въпреки всичко ние успяваме да продължаваме да запазваме и да обогатяваме нашия език. Пред вас какво е свобода? Свобода, това е правото всеки човек сам да преценява как да живее живота си, без някой да му налага точно определени условия, защото тя е право на избор, но и също така и постъпките, които ние правим всеки. И последният ни въпрос е какво бихте казали на учениците, за да ги насърчите да се интересуват повече от нашата българска история, както и към нашите зрители, които ни гледат? Бих им казала, че историята е като цяло един филм, който е бил реален, който се е случил, че тя не свършва само в учебниците, а всеки един ден ние пишем нашата история и това, което ще остане и във времето на. Благодаря ви, че участвахте в нашия подкаст. И аз благодаря за. Има ли нещо, което не ви зададохме, но искате да кажете? И не, просто искам да кажа, че е важно ние като народ да успяваме да запазваме именно тази наша идеология, да пазим българските си ценности
и наистина да се радваме, че имаме толкова богата история, защото не знам да има друга държава с такава история, каквато е нашата. Много ви благодарим, че участвахте в нашия подкаст "Учениците говорят" и уважихте нашата покана. Следвайте ни в социалните мрежи и харесайте нашето YouTube видео.